1:0 е за червените, а сега е време за жените. Снежана за сините и Мария за червените. Готови ли сте? Айде, Снежи! Снежана срещу Мария. Мария е на земята, долу. Снежана сега се опитва да избута. Мария не се дава. Жегът е убийствена. Битката е много тежка. Гледам само Чефо и Благо. Те все още не могат да възстановят. Сега Снежана, Мария, седи. Мария, трябва да се справиш вече. Чакай я леко да се изправи тогава. Сега Снежана с нова атака. Снежана буквално не оставя да се изправи. Плёска се Мария от формата. Не сгръб! Не те опръщи с гръб, Мария. Който с това, бе? Трябва да се изправиш, Мария. Мария, втори път падаш. Трябва да се изправиш. Давай! Точка за Снежана. Тя успява да избута Мария. Време е за реванш. Отново Снежана срещу Мария. Готови ли сте? Снежана успя да избута Мария. Първия им блъсък. Сега ще успя ли отново? Мария се обърна успешно. И сега тя избута Снежана. Бутай, бе! Доста спорна битка между Снежана и Мария. Мария, нарушение! Първо! При три нарушения даваме точка на другия. Дай, Мария! Да, Мария падна и точката отива при сините. Резултатът е 1-1. Ще падне и остане да се върти, защото тя така се измори безобразно много. Браво, Снежи. Айде. Еди, с кое? С кое? Браво. С кое? Еди, с мен. Сини, червени, 1-1. А на позициите са Еди за сините и Светлио за червените. Готови ли сте? Всеки атакува Едис. Много по-тежък е. И успя да избута Едис. Свети опечели точка. Много бързо. Следва реванш. Карай главата, Едис. Отдолу, отстрани. Време е за реванш. За Едис. Готови ли сте? Ако Свети успее да го излучи, печели точка за червените. Справя и за малко да избута Светло. Едис трябва да стане. Но Светло ще го, може би ще го избута. Светло ще избута Едис, да! Точката отива при червените. Те повеждат 2-1. Бе сега, тук не го пипай, бе! Я се гледа от това, ей! Добре ли си? Аз не знах, че трябва да се пиеме с тази игра. Е, ние за това сме с главници ви, чувай. Часкаш го и ти това. Почти извиняйте, хора. Не, няма какво си извиняваш. Извиняйте много. Супер беше, Едис. Не, извиняйте много. Какво не си за победа? Кога не съм излезла за победа? Абе, ти покава. Абе, какво да се нариставаш, бе? Това ли е мъжкар с главно мът? Какъв мъж си, бе, пич? Това е мишка с главно мът. Червените отново побеждат. Резултатът е 2-1. А сега е време за Ермина за сините и Татьяна за червените. Готови ли сте? Татьяна, тя прави подсечка на Ермина.
сега Ермина се опита да избута. Татяна не може да се изправи. Сега успява. Много ярост на Ермина. Давай, Ермина, блъскай! Блъскай по главата да не ти пука! Давай! Татяна! Татяна, стани нарушение! Татяна, нарушение! Първо нарушение за тебе, трябва да си права! Давай, бутър! Татяна, трябва да се изправиш! Бутая! Давай, Ермина! Хайде, газ! И да, точка за Ермина! Татяна се засилва. И да, точка за сините. Те изравняват, резултатът е 2 на 2. За сега печелят мъжете на червените и жените на сините. Да видим дали това ще се промени. На позициите са Цецо за сините и Тино за червените. Готови? Тино срещу Цецо. Атака на Тино. Цецо се изправи, така да се измъкне. Браво, Тино! Браво, Тино, още! И да, за малко Тино да избута Цецо. Той се изправи. Браво, Тино! Тино е много по-добра позиция за сега. И двамата са пъргави. И сега Тино на ръба да избута Цецо. Ще успее ли? Цецо се изправи. Цецо пада ново, но се изправи веднага. И за малко дай! И Цецо успя да избута Тино. Е точка за Цецо. Едно на нула за Цецо. Време е за реванш. Готови ли сте, момчета? Тино си почива сега. И двамата си почиват. Наистина, изтощително. Битка, гледам другите отстрани. Не могат да възстановят все още. И сега Цецо си така. Успели да избутат Тино. За малко. Цецо с голямо настъпление. Но Тино не се дава. Тино успя да се измъкне, бута Цецо към ръба. На платформата. И Тино падна, Цецо легна, но Цецо успя да го издържи. И точка за сините, те побеждат с 3 на 2.